Сутринта хванах най-ранния влак Видин-София и честно казано, влакът винаги е бил предпочитано средство за транспорт от мен. С оглед на това, че докато шофирам колата и гледам в една точка през прозореца, то поне докато пътувам с влака, може да извадя лаптопа, да свърша някаква работа, да чета книга или иначе казано да си оплътня ползотворно времето. Винаги съм твърдял, че на света има две валути. Едната е парите, които винаги можем да ги изкараме, и другата е времето, което никога не можем да го върнем. Затова винаги бих предпочел влак, но има една забележка. Возих се в новите Шкоди. Влакът наистина впечатляваше, или то поне за нашите стандарти е нещо ново. Не знам, не съм се возил в други европейски влакове, за да мога да правя сравнение или китайски, или японски такива. Със сигурност са класи на този, но за нас е добре. Линията трябва да бъде сменена. Видин-София отново си е 5 часа. 5 часа. Дали с стария влак, дали с новия, абсолютно никакво значение няма, или то поне не е голямо. За да стане една работа до край, и както някои хора претендират, че ние сме добре развиваща се европейска държава, че ние сме в клуба на богатите, то трябва да положим усилия да сменим и линията, която сигурно не е сменена от преди комунистите да дойдат на власт. 64-та година мина отдавна, претендираме, че сме едно модерно общество, но България не е по-голяма по територия от Китай, за да се пътува Видин-София 5 часа, а не ми се мисли колко ще бъде и до морето.